И ти ли си от дамите, които предпочитат естествени материи на кожата? Представям ви 5 броя памучни бикини с висока талия, мек еластичен двойно прегънат ластик. Дантелата е положена върху памукът. Виждате, от вътрешната страна няма дантела. С висока талия, дълбочината е около 32 см. Ето отвътре как стои без дантела, върху памука е положен. Това е първият модел бикина. Цветовете са черно, бяло, екрю, бежово, тъмно синьо, бордо, пътладжан. Дантеления колан е положен върху памучното парче. Виждате отвътре как е памук отново на кожата. Отново подсилени тигели с скрити шевове. Много удобен модел. Следващият модел бикина, дантелата е положена върху памукът с висока талия, отново на крачоли и на талия, е с мек еластичен двойно прегънат ластик с скрити шелове от вътрешната страна за повече стабилност и комфорт. Четвъртият модел бикина, висока талия, мек еластичен двойно прегънат ластик, скрити шелове отвътре на памучното парче. Дантелата е положена върху тюла. Виждате отвътре как тюлът покрива цялата зона. Последният модел бикини е с висока талия, отново е с мек еластичен двойно прегънат ластик, скрити шелове отвътре. Доказано удобни модели, в които ще се влюбите.